السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے اپنی آمد کے مقصد Hazrat Masih Maud alaihissalatu wassalam, който е казал за проповед, उनमें से एक शाख там इख्तियारात की इशारत की है. едно много важно нещо е, което е неговите книги. На едно място той казва, आज मैंने अतमाम हुजूर че ще напиша के मुखालिफिन 40 реклами और मुनकरीन във вестниците, की दावत में 40 इश्तिहार че хората да разбират, че ता क़यामत को मेरी तरफ से за हजरत आदि която работа съм изпратен, трябва да изпълня тази работа. अमर के लिए भेजा गया था, उसको मैंने पूरा किया. Не бяха само няколко इश्तिहार ने या реклами във вестниците. В живота си той много пъти е публикувал такива реклами. विसाल तक Ако ще гледаме тези неща във вестниците, то е едно много скъпо нещо в религиозния свят, защото той имаше много болка в своето сърце и за това за християните и мусулманите той да ги спаси, да бъдат унищожени. Затова той трудеше много. आप अकेले Много големи книги той има के लिए सख्त मेहनत करते थे. и така и बड़ी बड़ी तसनीफात तो आपकी हैं ही. той много е публикувал тези книги, आपकी но така и той е публикувал малките такива реклами. दुनिया की इस्लाह के То е работата на неговия джамаат, че да се сещат тази болка и да продължават да работят както той е работил. Затова трябва да дадем внимание към тази работа. तवज्जो देते रहना चाहिए. Втория халиф मुस्लिम माऊद Разиаллаху та'ала казал за тази болка на Хазрат Масих Мауд алейхиссалату вассалам, че ние имаме пример на обещания Масих алейхиссалату вассалам, въпреки че той беше болен, но той работеше денонощно की मिसाल हमारे и така той публикуваше реклами, че хората се очудвали, че как той работи така голяма работа. रहते थे. И लोग आपके काम को той когато публикуваше एक इश्तिहार देते थे. неговото съобщение
и гледаше, че хората не се обръщат към това съобщение, тогава той отново публикуваше едно ново съобщение във вестника и той не гледаше какво ще казват неговите врагове, но той работеше постоянно и когато хората не се обръщали към него, тогава той пак публикуваше едно ново съобщение. Така той работеше през деня и нощ и това е един начин за успеха. Ако така ще работим, тогава ще имаме успеха в нашия живот и не трябва да се обръщаме нашето внимание към враждебността на хората. И така и втория халиф говори за времето на обещания Масия Мауд алейхиссалату вассалам, че как той проповядваше чрез тези съобщения във вестниците. Понякога тези съобщения бяха за до 4 страници. Много публикуваха, бяха публикувани тези съобщения. Понякога 10 000 реклами бяха публикувани, но сега нашия джамаат има 20% повече от това време. И сега трябва ние да публикуваме 50 000 или 100 000 тези реклами, съобщения. Ако така ще публикуваме, тогава ще има голяма разлика. И може би така вие да правите на 2 страници такива публикации и тогава ще публикуваме повече от 200 000 и така ще има голяма промяна в света. Когато аз казах на хората да работят за проповед и така и да дадох начина как да работят, така хората ще се познават с истинското учение на исляма. И в това време Аллах Таала изпратил на обещания Масия Мауд алейхиссалату вассалам, че той да проповядва в света и на него той е дал истинското учение. И хората да знаят, че и сега Аллах Таала спаси своите хора от дявола и изпрати своя човек да върши тази работа. И онези джамати, които работиха за този цел, те много хубаво работиха. В Испания изпратих студенти от Исламския университет, Ахмадия университет, Джамия Ахмадия. Те там раздадоха повече от 300 000 такива публикации. И така и от Джамия Ахмадия Канада. Те отидоха в Испания и в Мексико. И там те раздадоха такива реклами и брошури. И така много стана проповед там. И така трябва да публикуваме 1 страница или 2 страници такива малки брошури, че хората да получават това истинското учение. За тези брошури какви да станат? Втория халиф казва за тези брошури, че какви трябва да станат, че понякога хората публикуват сами такива публикации, но те не могат да публикуват така, но понякога хората искат да публикуват. Затова втория халиф казва, че трябва, че онези публикации, които са от център, те трябва да бъдат публикувани. Понякога човек, когато сам публикува такива неща,
той показва себе си, той иска да показва своето име. И обещания Масия алейхиссалату вассалам е разказал една случка, че как хората обичат себе си и искат да публикуват своето име. За това обещания Масия алейхиссалату вассалам е разказал, че една жена беше, тя направила едно междуджет от златото. Тогава тя изгарила своята къща и показала на другите, че само имам този пръстен имам, който се е спасен. Тогава тя показва този пръстен на другите жени и тя трябва да знаем, че когато някой иска да показва себе си, тогава той само мисли за себе си. Не само за тези публикациите и за другите работи, когато някой иска или мисли в своята разум, че той иска да показва себе си, тогава няма да има полза от неговата работа. И сега за проповед ние имаме толкова разширена работа, че ако някой ще публикува от себе си нещо, то няма да е много. Но там той може да прави, показва себе си. Има и такива хора, които с добро намерение правят това нещо. Ако те публикуват нещо, което е полезно за хората, тогава трябва да разширяваме неговата работа. И трябва да работим така, че този брошур трябва е добър, показано с добър начин и темата също трябва да бъде добра. И ако така ще стане, тогава системата на джамата ще публикува такъв брошур. И сега ще рецитирам няколко статии от втория халиф. На едно място той казва, че мъчениците на Афганистан, когато хвърлили хората към тях камените, те бяха те имаха много кураж. Нематулlah Khan Sahib и Shahzada Abdul Latif Sahib казаха, че о нашия Бог, да бъдеш милостив с тези хора и да покажи на тях правия път. Трябва да знаем, че когато човек обича на Бога, тогава има едно много хубаво нещо в неговите думи и има светлина на неговото лице. Втория халиф каза, че по времето на обещания Масия алейхиссалату вассалам в Кадиян хиляди хора дойдоха и когато те гледаха лицето на пророк Масих Мауд алейхиссалату вассалам, казаха, че това не е лицето на някой лъжлив човек. Те не слушаха нищо от неговата уста, една дума, и повярваха в него. И така и ние гледаме такива примери. Днеска много писма идват при мен, в които те пишат, че те приемат Ахмадия джамаат само заради това, че те видяха, гледаха лицето на обещания Масия алейхиссалату вассалам. И така те правят бейт. И така и Муслим Мауд, втория халиф, казва, че Масия Мауд алейхиссалату вассалам е казал, че има три вида хора в нашия джамаат. Много пъти съм слушал от Хазрат Масих Мауд алейхиссалату вассалам, той е казал, че в нашия джамаат има три вида хора. Едни са онези, които разбират моето претендиране
и така те приемат Ахмадия джамаат. И в това време мусулманите бяха много слаби, имаха различни мусулмани и те имаха различните чувства. И когато те гледаха, че един човек е дошъл от Бога, тогава те приеха на него. За тях обещания Месия Мауд алейхиссалату вассалам казва, че първия вид са онези хора, които разбират моето претендиране и така те стават Ахмади. Те знаят, че защо съм изпратен от Бога. Те разбират, че както преди пророци дадоха жертви, така и те трябва да бъдат готови да пожертвуват по пътя на Аллах. Но има втория вид хора, които влязоха само заради Молви Нурудин Сахиб разделата рано. Те не знаят нищо за мен, но те само влизат в Ахмадия джамаат, защото Молви Нурудин Сахиб приел Ахмадия джамаат, защото той беше техния учител. Те уважаваха на него и гледаха, че когато Молви Сахиб стана Ахмади, и те също станаха Ахмади. Те имат отношение с нашия джамаат само заради Молви Сахиб. Те не разбират защо съм дошъл и какво претендирам. И има и такива млади. Третия вид са онези млади хора, които имаха болка за мусулманите. И те искаха, че мусулманите трябва да бъдат силни. Но те имаха болка заради състоянието на мусулманите, така те искаха да има един джамаат, който да работи за исляма. И така и те влязоха в джамаат Ахмадия. И така понякога има и такива от тях, които пак се върнаха обратно. И във втория хилафът те също се върнаха обратно и не отказаха от Ахмади джамаат. И сега ние гледаме, че има и такива млади хора, които влязат в няколко такива организации за тероризма. Те само мислят това, че трябва да има една група, която да работи, което да показва лицето на мусулманите, но те нищо не знаят за религията. И ние гледаме тези репортажи от Ирак и Сирия, че когато питаме тях, че дали знаете за исляма и Корана, те казват, че те не знаят нищо, те само искат да станат индивидуални от другите. И така обещания Месия алейхиссалату вассалам казва, че като националност те искат да станат едни и те да имат различни организации и училища. И така те стават като народ да правят това нещо. Затова, че те не можаха сами да правят тази работа. И когато видяха една група, те влязоха в това. И сега те искат да правят училища и да имат развитие. Затова те разбират, че нашия джамаат не е религия. Само те мислят, че това е една организация. И така организации работят с различен начин и религията има развитие с друг начин. Развитието на религия е тази, че трябва да има развитие в морала. Трябва хората да имат, увеличават своите морали, да се молят, да се спазват своите молитви, да се спазват своите пости, да вярват в Аллах и да подчиняват думите на Аллах и така те да продължават
подчинявайки на Аллах. Ако така ще правим, тогава може би ще станем глупаци в очите на света, но в религиозния свят ние ще станем най-разумните хора. Защото Коран казва, онези хора, които жертвуват по пътя на Аллах, на тях кафирите казват, неверниците казват, че те са луди. Но онези хора, които вярват, те жертвуват само заради Аллах. И когато те дават своето време по пътя на Аллах, пак враговете казват, че те са неразумни хора. Или те казват, или казват, че мусулманите са неразумни хора, или казват, че те са луди. И сега трябва да гледаме, че онези хора, на които те казваха, че те са неразумни и луди, те станаха учители на целия свят. И на онези хора, които неверници са, те казват, че тези мусулмани са неразумни хора, но те станаха учители на света. Ако вие искате, че вие да лъжете, когато искате, ако вие искате, когато има нужда, вие да измамете, ако вие искате, когато има нужда, тогава да правите нещо лошо. Ако вие искате, когато има нужда, да лъжете и говорите зад гърба, тогава и да мислите да имате успеха, тогава вие няма да имате този успех, който е обещано от Аллах на обещания Масия алейхиссалату вассалам. Може би тези неща има малко да дадат полза в светския свят, в света, но в религията те няма да дадат нищо полза, дори и има проклятие от Бога. Трябва да имаме тези хубави качества и всеки Ахмади трябва да гледа тези неща и той трябва да стане честен човек и да има развитие в такива добри дела. За правенето на Ахмадия джамаат обещания Масия алейхиссалату вассалам казва, че имаше това време, когато построихме колеж Талимул Ислам и имаше нужда за парите, че толкова хиляди пари трябваме за една година. По това време втория халиф казва, имаше това време, че много беше трудно да даваме учение, високо учение на студентите, и нашите студенти отидоха в другите колежи и там другите учители от Ария, религията Ария, те произнесоха такива неща, че да не ядем месо, и така те обвиняваха на исляма. И нашите студенти се върнаха от такива училища и разказваха за такива обвинения. И в едно училище беше там един учител, който винаги разказваше такива обвинения на исляма. И втория халиф казва, че когато аз отидох в този колеж и когато исках да обядва, отидох под едно дърво и седнах там. И оттам по този ден имах черен дроб като манджа. И баща на Мия Абдулла Сайф също беше там. Той беше, аз бях в първия клас и той беше в високия клас. Когато аз почнах да обядвам, тогава той също дойде. Тогава той каза, о, ти ядеш месо? Как може така ти ядеш месо? Това беше само заради това, че въпреки че той беше мусулманин,
но той имаше това действието, действуваха думите на учител на него и тогава аз му отговорих, това не е месо, това е черен дроб. За думата мас, месо, слушах първи път от него. И така слушах, че това е една лоша работа. Трябва да спасим себе си от това. И така ариите, учителите на ариите, те обвиняваха на исляма и учението на исляма. Когато това съобщение пристигна до обещания Масия алейхиссалату вассалам, той каза, че ние трябва да имаме нашето училище. Тогава джамаат мисли, че ние получихме един голям цел. Тогава втория халиф каза, че Наваб Мохамед Али Хан Сахиб дойде в Кадиян. Той обичаше училища. Тогава той построи там едно училище там. И той иска, че нашето училище да не е само основно училище, трябва да е да имаме развитие в това. И след малко време Наваб Мохамед Али Хан Сахиб и първия халиф разилаллаху таала анху, те решиха да имаме до 10-ти клас училище. Това беше едно обикновено училище, защото нямаха много учени учители там, но малко по малко стана известно това училище. Нямаше пари, но дойде и време, че държавата е дал сила, че трябва да построим също не само училище, така и хостел за студентите. И така и работниците увеличаваха там. Студентите бяха 200, след това 400, след това 800 и тогава сега има повече от 3000 студенти, момчета и момичета. И сега в Мадраса Ахмадия увеличават студентите и в всяка година идват 30 студенти. Ако така ще стане, тогава те ще бъдат повече от 600 студенти в Мадраса Ахмадия. И така ние ще получаваме 100 мисионери всяка година. Докато няма да има толкова мисионери всяка година, тогава няма да имаме този успех, когато искаме. Сега, вижте, това изискването беше по това време, но сега ние имаме много повече мисионери всяка година. И едно време беше, когато нашия джамаат имахме много бедни хора. И така ние знаем за историята на нашия джамаат. Много хора приеха Ахмадия джамаат, но те бяха бедни. Които бяха богати, те нямаха в нашия джамаат. Няколко бяха само в нашия джамаат такива богати хора. Един човек беше от Мадрас, много голям бизнесмен, но след малко неговия бизнес нямаше той голям бизнес. И така един друг човек и беше такаво. Един път първия халиф каза, че от Коран и традициите на пророк знаем, че големите хора не приемат на пророците. Това е пак един знак от Бога, че ние сме истинския джамаат. Ние нямаме такъв човек в нашия джамаат. Всички са бедни хора. И това означава, че нашия джамаат е истинския джамаат. По това време втория халиф казва, че толкова ние имаме такива хора сега,
че никой гледа към тях. Но по това време нямахме такива велики хора в нашия джамат. По това време някой EAC нямаше в нашия джамат. Сега ние гледаме, че в света стотици има училища на Ахмадия джамат и с благословите на Аллах много учени и офицери има в нашия джамат. Има и в парламентите на държави нашите хора и там те са много активни. В няколко държави има и Ахмади, които са министри. Това е благословието на Аллах над нашия джамат. Първите Ахмади имаха много проблеми. За тези проблеми втория халиф казва, имаше едно време, когато нашия джамат имаше проблеми от всякак и хората унищожаваха нашите къщи и нашите Ахмади бяха убити и така и нашите, които бяха жени, на тях те дадоха разводи и имаше такава състояние по това време. Много строго и строго време беше. Той казва, те враговете на Ахмадите винаги търсиха начини да унищожават нашия джамат и хората. И така те дадоха проблеми на жените. Така направиха, че хората да дават разводи на Ахмадите жени и изгониха на Ахмадите от домовете им и също и така от работата изгониха от техните работи, унищожиха техните имоти и много хора приселиха от едно място на друго място и повече хора дойдоха в Кадиян и така увеличиха и проблеми също в Кадиян, че нямаше пари за тяхната грижност и джамат имаше повече от 2000 хора, но всичките имаха проблеми от обществото си, техните живот, имот и за те дадоха много жертви, така и те имаха денонощно говориха за проповед за исляма и така те гледаха на гостите, които идваха в Кадиян и помагаха на тях. Това беше едно чудо, което беше по това време. Как хората работиха денонощно и стотици хора ядоха храна сутрин и вечер от системата на джамата. И хората, които приселиха в Кадиян, бяха много. Те не само нямаше място да стоят там в Кадиян, затова те живееха във всяка къща на Ахмадите в Кадиян. И така в къщата на обещания Масия, алейхиссалату вассалам, там също живееха много такива хора, които приселиха в Кадиян. Нямаше място там в неговата къща, където нямаха хора. Всяка сутрин, който идваше, дойдоха нови проблеми. Всяка нощ, когато идваше, така и идваха нови проблеми. Но, както Аллах казва, че алейхиссалаху бикафин абдаху, нима Аллах не е достатъчен за своите слуги. Така Аллах помагаше на нашия джамат и хората казваха, че когато говориха враговете на Ахмадия срещу джамата, тогава чрез алейхиссалаху бикафин абдаху Аллах помагаше на Ахмадите. Но въпреки тези проблеми, всеки Ахмади имаше
уверение, убеждение в своето сърце, че Allah е с него. Днеска ние гледаме, че в Пакистан има много проблеми и така и в арабските държави имаме проблеми, но въпреки това ние не сме толкова слаби, както бяхме в началото на Ахмадия джамаат. Нашия джамаат им е силен сега и системата на джамаат е по-хубава. Във всеки кътчето на съвета имаме ние мисионери. Те не само те са разпространени в света Ахмадите, те не се събират на едно място. Когато искат да приселят, те отиват в целия свят. Ако има няколко проблеми, алейсаллаху бикафин абдаху, нима Allah не е достатъчен за своите слуги. Allah помага на Ахмадите в света. Ние имаме много места, където хората ядат от системата на джамата, който се казва лангър. Това ще стане, докато ние ще бъдем свързани с тази система. Всяка жертва показва с благословите на Allah един добър път на нас за развитието. Как Allah е спасил на Ахмадите, втория халиф разказва един пример, че Allah е спасил ще ви дам от живота на обещания Масия, алейхиссалату вассалам, Камрудин Сахиб, неговия баща имаше много хубава връзка с обещания Масия, алейхиссалату вассалам. Когато обещания Масия имаше нужда от парите, той изпращаше пари. Един хинду беше, той също имаше много приятелска връзка с обещания Масия. Когато той беше адвокат и когато имаше нужда в град Джелум, той отиде там. Когато те бяха с обещания Масия Мауд алейхиссалату вассалам в град Сиалкот, те видяха много знаци от Бога, че Allah е с него. И един път там в Сиалкот хората заспаха. Тогава Allah е дал новина на обещания Масия, че тази къща ще падне. Тогава той се събуди на всичките, но те пак се заспаха. Но Allah усили неговото усещане, че така ще стане. Тогава той пак се събуди на всичките своите приятели. Ние трябва да излизаме навънка от тази къща. Но другите хора казаха, че не се притеснявайте, защо се събуждате на нас, няма да стане нищо. Но пак обещания Масия каза, че трябва да подчинявате на мен и трябва да излизайте веднага от тази къща. Тогава обещания Масия каза, че Allah сложил в моето сърце, че тази къща няма да падне, докато аз съм в къщата. Когато всичките излязоха оттам и най-после обещания Масия излизна от тази къща и веднага покрив падна. И цялата къща така падна долу. Това беше Allah как е спасил чрез обещания Масия алейхиссалату вассалам. Докато той се събуждаше на хората, покрив не падна. Но когато всичките излязоха и така и излизна оттам обещания Масия алейхиссалату вассалам, и тогава покрив падна, тогава това нещо показва, че той не беше така. Веднъж един Бог беше, който е жив Бог. Той помагаше на обещания Масия алейхиссалату вассалам. Този покрив не падна, докато обещания Масия алейхиссалату вассалам беше в къщата.
Това е един знак, че Бог е с обещания Месия алейхиссалату вассалам. И така и един друг пример от живота на обещания Месия. Той разказваше един път, той тръгна от Амритсър към Кадиян. Един много дебел човек, който беше хинду, той също седна до мен. Той толкова взе място, че където аз исках да седна, тогава той не даде място на мен. По това време топлината беше толкова силна, че човек не можеше да издържи тази топлина на слънцето. Тогава той гледа, че на небето дойдоха облаци и тези облаци правиха сянка над мен. И така аз пристигнах на моето място. И най-накрая този хинду каза, че мисля, че ти си от Бога, защото тези облаци само правиха сянка на теб, на мен не. Това показва, че ти си от Бога. Понякога ние гледаме, че понякога има такива проблеми, но най-накрая Аллах показва, че Аллах дава успех на своите хора. Ако някой подчинява на Бога, тогава той ще гледа, че Бог е с него. Аллах помага на него. И Аллах помага на онези хора, които подчиняват неговите закони. Един обикновен учен човек и един изпратен от Бога пророк, има разлика между двама. Каква е разлика, че как се сети един пророк и как се сеща един обикновен ходжа? Суфи Ахмад Джан Сахиб от Лудhiana, за него обещания Месия казва, че преди неговото претендиране той почина. Преди той претендиране, той написал писмо на обещания Месия. हम मरीजों की है तुम्ही पे निगाह, तुम मसीहा बनो खुदा के लिए. Това означава, че ние гледаме към теб. Ти трябва да станеш Месията на Бога. Тогава обещания Месия отговорил. Тогава този Суфи Ахмад Джан Сахиб е казал на своето семейство, че аз ви казвам, че ако аз се почина, трябва да вярвайте в Мирза Сахиб, защото той е от Бога. Когато той беше млад, той почини на своя пир, своя ходжа, че той мелил брашното за него до 12 години. Като едно краве той работи за него. Онези хора по това време станаха, онези хора по това време, които бяха учени хора, те не разказваха за духовността на обикновените хора. Но за Месия Мауд алейхиссалату вассалам е дал всичко на всичките хора. И така той е разпространил учението в целия свет. Но хората не дадоха внимание на него, както той е казал на хората. И само онзи човек има болка за хората, който е изпратен от Бога като пророк, защото другите не могат да сещат такава болка. Обещания Месия алейхиссалату вассалам е казал, че тази работа, за който Аллах ми е изпратил,
Това е тази работа, че трябва да правя една връзка между хората, между Бог и между хората, и така хората да приближават до своя Бог. Така и той каза, че тази истина, която хората не могат да гледат, трябва да показвам тази светлина истината. И това духовност, тази духовност, която хората не могат да гледат, трябва да показвам това нещо. И така и да показвам на всичките хора, че Бог е един. И така да садя това дърво, ние Бога да даде на нас възможности, че ние да правим една пряка и силна връзка с нашия Бог, знаейки истината на религията, да подчиняваме тази истината и да имаме развитие в духовността и да имаме връзка с светлината на единството на Бога. Нека Аллах така и даде на мусулманите разум и сила, че те да приемат на обещания Масия алейхиссалату вассалам и да правят неговия бейт и да така те да станат Ахмади. След молитвата ще правя две джаназе молитви. Един Нуман Анджум Сахиб, ибн син на Чодри Абдул Munим Sahib от Карачи, Абдул Манан Sahib Anjum в град Карачи. Врагове на Ахмедите убиха на него на 21 март, когато те нападнаха на него в неговия магазин, и така той стана мъченик. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Той беше в своя магазин и така двама човека дойдоха и стрелиха по него, и той другите хора се обадиха на неговия брат. Той дойде на магазин и така той гледа своя брат, че той е ранен, но той беше станал мъченик. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Неговия дядо стана Чодри Абдул Карим Сахиб, той стана Ахмади по времето на втория халиф. Неговите Чодри Манзур Ахмад Сахиб, неговите родители починаха, когато той беше малък. Той първото учение е взел в Кадиян. Тогава той се ожени с дъщерята на Мубарак Али Сахиб. Тогава той приселил в Хадапа Сахивал. Неговия баща Мукаррам Максуд Ахмед Сахиб се ражда в Рабва. Този мъченик, дядо на този мъченик, работеше в Гуджранвала и живееше там. През 1976 година неговия дядо и така не само неговия дядо и другите роднини, трима човека починаха там и станаха мъченици в Гуджранвала. Той се ражда на 26 януари 1985 година в Карачи. Той имаше бизнес за компютрите. Той беше муси, много скромен и много добър човек. Много лоялен и добър човек беше той. В Нагар парка Митхи той е дал компютрите за един институт в Нагар парка.
той искаше, че той да направи един институт за компютрите по името на своя дядо. Затова той в град Мити е дарил няколко компютри там. Много беше известен. Всичките хора казаха, че той беше един ангел. Помагаше на хората и работеше за доброто на човечеството. Враговете на Ахмадия джамаат много пъти и казаха на него, че те ще го убият, но той беше много смел човек. Един път врагове, че взеха пари от него и казаха на него, че дойдохме да те убиваме, но днеска ще вземаме само парите и на друго време ще ти убиваме. И той изоставил майка и двама братия, нега да увеличава неговото място в рая и нега да бъде в неговото семейство. Амин. Нашия един мисионер Хурам Ахмед Сахиб пише, че винаги с скромен начин говореше, подчиняваше на джамата и с трудността е помагал на джамата. В Нагар парка много далечно място от Крачи, там има пустиня. Той винаги там работеше, отиваше там и работеше и казваше, че ние сме муджахиди, ние трябва да работим така денонощно. Неговия каед от Мансур Сахиб, той казва, че той го познава, че когато беше на 12 години, той беше тифъл, момче, винаги работеше в работите на джамата, винаги и вземеше хубаво място там в джамата, винаги ставаше първия в различните програми. И така и той, който имаше задължения от джамата, изпълняваше ги. Той не даваше толкова време на своята работа, колкото той работеше за джамата. Не харчеше своето време за различните игри. Неговия тук има един Томи Калу Сахиб Ахмади, той казва, че много пъти казахме на него, че ела при нас в Велико Британия, но той не дойде тук. Друг Ахмади каза, че не видях никога, че той кара с някого. През 20 години не съм гледал на него така. Винаги беше скромен. Една роднина пише за него, че една жена пише от неговите роднини за него, че казахме на него, че трябва да приселиш в някоя друга страна, но той остана в Пакистан. Машуд Хасан Khali Sahib, който е мисионер, той разказва. Един ден говорих с него. Тогава този мъченик каза, че много са късметливи онези хора, които дават своя живот по пътя на Аллах. Той имаше такива намерения в своето сърце. Както преди казах,
Neka Allah da увеличава неговото място. Второ, джаназе инженер Фарук Ахмед Хан Сахиб, заместник амир от град Пешавър, Пакистан. Фарук Ахмед Хан Сахиб беше син на Махмуд Ахмед Хан Сахиб. Той пътуваше след една програма от Рабва до Пешавър. По пътя има катастрофа. Той излизна от колата. Хората помагаха на него, докараха него в болница, но той почина. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. В неговото семейство Ахмадия дойде чрез негово дядо, който прави бейт по времето на първия халиф, но през втория хилафът той излизна от системата на Ахмадия джамаат и след това 1979 година Махбуб Хан Сахиб сам прави бейт и с него двама братия, неговите братия правиха бейт и така те пак влязоха в системата на джамата. Той беше инженер за мините. През 1985 година той се жени в едно ахмадийско семейство. Много скромен и добър човек беше той. Той е работил като секретар на Ислам Шад в Пешавър. Беше муси. Нека Allah да увеличава неговото място и да прощава на него и да бъде с неговото семейство. Той има двама синове и една дъщеря. Нека Allah да бъде с тях и с неговото семейство. Амин. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.